Здравейте, уважаеми зрители. Днес е 9 юни. Една дата, на която преди 100 години в България се случват изключително интересни, драматични и противоречиво оценявани събития. Събития, които самата комунистическа историография и пропаганда дълго време така имаше колебливо отношение към тях, докато най-накрая беше създадена мита за, създаден мита за 9-юнското въстание, народно, всенародно и т.н., като прелюдия към още по-героичното септемврийско въстание. И дълги години върху тази тема така нямаше нещо, кой знае, като интерес голям научен. Появиха се, разбира се, отделни статии, отделни спомени. Вие ще видите някои от особено едни интересни спомени, които са мемуари, заглавени записки по небългарските въстания. Но днес, слава Богу, разполагаме с една много солидна монография с изследване на събитията. Тя е пред мен. Това е на колегата професор, доктор на науките Веселин Янчев от Софийския университет. Ще видите след малко и на екрана от апаратната. Тя, разбира се, е посветена отново на точно на септември, защото там е голямата поантата на тези събития, но началото, несъмнено, е 9 юни. И няма как 100 години след събитията да говорим за нещо друго, освен за 9 юни. Затова казвам добре дошъл на професор доктор Ноктер Веселинянцев от Софийския университет. Благодаря. Добре заварих. И благодаря за, така, за вашата отзивчивост, нали, да направим точно на тази знакова дата подобно предаване, доколкото все пак в масовото съзнание то си остава малко или много не толкова ясно. А имаше спекулации от страна на БКП и на БЗНС и на кой ли не. Разбира се, че 9 юни е ключово събитие в новата българска история. Своеобразна разделителна линия в развитието на страната, дори в периода след освобождението. Защото до този момент държавни преврати в България са се случвали, но те не са променили радикално посоката на общественото и на политическото развитие. Само да вметна, нали, че този проблем попадна в моето полезрение, тъй като аз изследвам ролята на армията във вътрешно-политическите... Да. Значи, професор Янчев има много книги, той е, може би, така профилиран в някакъв смисъл към армията и нейното отношение, но не само ще видите и за тайните служби, и за какво ли не. На практика, така едно от водещите имена в наше време, безспорно е професор Янчев, с който ние сме ви срещали в други случаи. И като гледам колко теми за предавания имаме с вас, можем така да осигурим една година поне с теми. И 9 юни наистина се явява едно от ключовите събития за намесата на армията във вътрешно-политическия живот. То беше обект в предната книга, да, нали, до 23-та година, която завърши с 9 юни 23-та година. И всъщност книгата за събитията от септември 23-та година представлява своеобразно продължение на прегледа на развитието на политическата ситуация и на участието на армията във вътрешно-политическите борби. Що се отнася до събитията от 9 юни 1923 година, те наистина бяха обект на много специално внимание, особено след 1944 година, когато българската историография трябваше да създаде ясна постановка и да наложи в общественото съзнание мисълта, че тези събития са един фашистски преврат, да, който коренно променя управлението и политиката на страната, и събития, които предизвикат съответната реакция. Първата е на свалените от вас земеделци, последваща от действията на комунистическата партия през септември 23-та година. Разбира се, създаваше се едно много голямо объркване, защото и двете въстания, така наречени въстания през юни и през септември 23-та година, бяха определени като антифашистски въстания, да, но очевидно септемврийското се приемаше като първото антифашистско въстание, а определение за юнското въстание като първо не съществуваше. Макар в историографията. Макар че през 70-те години имаше един, така, как да кажа, ние се говорихме с вас, един опит то да бъде така вкарано в общата митология, нали, като... То трябваше да бъде, да, вкарано, защото земеделците, които бяха съуправляващи, макар е формално на Българската комунистическа партия, трябваше да имат някакви заслуги за постигането на новата власт, и тези заслуги бяха концентрирани в две събития. От септември 1918 година, наречено войнишко въстание, да, и така нареченото юнско
антифашистско въстание през 1923 година. Като те пък много така се опитваха доста несъщо да заобикалят това, че БКП на практика приветства преврата на 9 юни. Това е нещо, което още в първите ми занимания попаднах в архива на документи, в тогава архива на МВР, който още се намираше в сградата на МВР, документи, които недосмислено показваха, че на 9 юни не само чрез официалната декларация, практически по места, Българската комунистическа партия подкрепя извършването на преврата, твърдо убедена, че... И във вестниците по същия начин, нов 3 март, да, нали, 19 февруари... Че се сваля едно недемократично правителство, което спъва развитието на страната, спъва и на практика възможностите за развитие и разширяване позициите на Българската комунистическа партия и постепенното вземане на властта. Сега, когато работих върху тази книга, отново попаднах, не че неизвестна, но много малко споменавана в българската историография, една е много интересна брошура, назована «Тактиката на БКП на 9 юни и Коминтерна». Забележете, тя е издадена някъде в края на юли 1923 година, уникална брошура, в която съвсем задълбочено и правдиво се описва защо БКП обявила неутралитет на 9 юни 1923 година, как на 9 юни не е имало никакви условия за борба срещу новата власт, която много бързо и охотно се е приела от обществото и от населението, и защо всъщност този преврат е полезен е бил полезен за Българската комунистическа партия, защото той освобождава една огромна маса селени, които до този момент са вървяли зад земеделски или след земеделския съюз, които маса БКП ще преобщи и по този начин ще се превърне в първа едва ли не политическа сила в страната. Вие като човек, който познава така в детайли, като под микроскоп всички тези събития, значи ще ви помоля просто да обясните на нашите зрители, особено на по-младите. Ето, примерно виждаме, извинявам се, отклонявам се от това, което питам, но ето плакатите на Коминтерна днес, те звучат хумористично, нали, като... Това е на практика тогава пропагандата на Москва, която залива и България, да, с своята пета колона. Разбира се, значи за всички е ясно, че от 19-та година Българската работническа социал-демократическа партия тесен социалисти официално става член на създадения в Москва комунистически интернационал, част от комунистическото семейство, чието основна задача и цел е да събори капиталистическия планетарен мащаб, да, нали, да установи нов ред, такъв какъвто вече е установен в Русия. Обаче, тоест, един Благоев комунистическа... малко е резервиран така, не да му ставам адвокат, но поне Клинчаров пише, че той... Да, така там казва, има големи спекулации. Няма на Ленин тук да му върши аз нещата. Официално партията се присъединява фактически към идеята, стратегията и политиката на комунистическия интернационал, но все пак Димитър Благоев застава за тезата за така наречените 3/4. Бидейки ортодоксален марксист, той все пак свърза идването на новата власт и на комунизма с това, че те трябва да станат най-напред в развитите индустриални държави и след това такива слабо развити държави, не изградили напълно и не достигнали до фазата на зрялост на капитализма да се присъединят, включително и България. Между другото, това е една тенденция, много сериозна в средите на Българската комунистическа партия и преди това на БРСДП. Те се изгражда като парламентарна партия, като партия мирна и де-факто до вземането на решение, наложено от Коминтерна за въоръжени действия, те не само следва тази политика, но и вътре в нейните среди остава едно голямо количество привърженици, дори и в ръководството, в лицето на един Тодор Луканов, да речем, който е твърдо убеден, че едни революционни въоръжени действия са пагубни както за партията, така и за държавата и не са необходими. Може би така последователно. Все пак нашето предаване, освен коментарно публицистичен, има и до някъде образователен характер. Поне вчера, преди няколко дни във Враца, така се убедих, нали, наши студентки, нали, колко държат на това да чуват така най-новите неща от екрана, включително от Час по България. Как се стига до този преврат? В крайна сметка, същите тези комунисти, че те са касирани от БЗНС, нали? Лудашевата диктатура е факт. Моето убеждение е, че всъщност
след, на практика, края на голямата война и след, особено след 19-та година, България тръгва по един много странен път на обществено и на политическо развитие. Традиционните партии са в упадък. Те не могат вече да представляват и да изразяват така обществените настроения или очакването за развитие на страната по един класически парламентарно-демократичен път, такъв какъвто е заложен в Търновската конституция. На преден план да излизат две леви алтернативи. Да. Едната лява алтернатива, това е Български земеделски народен съюз. И другата лява алтернатива, това е което предлага Българската работническа социал-демократическа или Българската комунистическа партия тесни социалисти. Да. Това, което се насаждаше десетилетия, в което се обясняваше, че всъщност управлението на БЗНС е едно демократично управление и фактически дори представлява връх на буржуазната, което е много далечна демократия. Точно това исках да отбележа. Значи това е едно управление, което стъпка по стъпка върви към налагане на авторитарен, еднопартиен и безконтролен режим. И това е мотивацията на голяма част от обществените политическите сили в страната, включително и на БКП, включително и на военните, които не желаят налагането на оранжева или на земеделска диктатура в България. Нека да припомним все пак, че в края на 1922 година на практика Стамболийски и близкия кръг около него, така наречения комитет за селска диктатура, да, той така се казва, и в който всъщност с обема управлението на страната и вътре в партията в края на 22-23 година, на практика са ликвидирали и са поставили в невъзможност да действат всички опозиционни сили в България. От крайната левица до крайната десница. Да не говорим за пропагандата селяни, братя, грабвайте буцята, бийте гражданата, да не продължавам нататък. Значи, да, цепеницата като основно средство. Примитивизъм върху, да. Да, плюс факта, че вече в началото на 23-та година Стамболийски има еднолична и неконтролируема власт върху всички държавни и обществени структури. Той като министър на войната влиза в казармите, вдига по тревога и почва да им държи пропагандни речи. Нещо, това е в началото на управлението, но ако си представим картината, нали, точно в началото на 23-та година, Стамболийски е едноличен партиен ръководител, Стамболийски е министър-председател и сам се определя министрите. Има една знаменита фраза от протокол на висшите ръководни органи на Земеделския съюз, като горе-долу Стамболийски казва следното: аз не искам от моите министри акъл да ми дават, искам когато влязат да стоят диванчи прас. Това е логиката, нали, на Александър Стамболийски. Старите политически партии чрез техните лидери и бивши министри са в затвора. Комунистическата партия бива преследвана и се прави проекто закон за защита на държава и проекто закон за комунистическите общества, които трябва да направят невъзможно съществуването по-нататък на комунистическата партия. Анархистите са разгромени в Ямбол и са преследвани. Следващия ми въпрос беше за анархистите, които да, са всъщност, много сериозно. И това, е нещо, което обикновено става извън така вниманието на историците и въобще изследователите на периода. Армията овладяна до толкова, доколкото военен министър е племенника на Александър Стамболийски. Точно така. За началник щаб безпрецедентно в новата българска история и въобще във военната история е назначен политическо лице. Полковник Нойков е член на Българския земеделски народен съюз и едновременно с това началник щаб на армията. Оранжева гвардия, която се създава, това е партийна милиция. Паравоенна организация. Паравоенна партийна милиция, да, която се създава с финансовия ресурс и организационния ресурс на Министерството на вътрешните работи, което показва ясно посоката, в която държавата и управлението върви. И това е мотива. Да не говорим за проблемите в законодателството, начина по който се провеждат изборите през април 22-а година. Черните бюлетини. Да, това е референдума, нали, който за съдене и наказване на виновниците за националната катастрофа. Това е което мотивира запришването на възможностите за легална проява, легално действие, за нормален политически живот, което мотивира
представители на Военния съюз и въобще да. Офицерството, Народния сговор, организацията, старите политически партии да търсят някакви други пътища и средства сега, за промяна на управление. Много се спори в нашата историография. Тук професор Янчев ще ни го обясни, може би по-ясно, отколкото мога аз, но първа катастрофа, втора национална катастрофа. Сега може да се дискутира, но специално това, което става с Ньойската катастрофа, си е катастрофа. Цялото общество е попарено, няма семейство да е незасегнато. Има гигантски териториални загуби, нали, като прибавим Македония и какво ли не още, Северна Добруджа, пък и Южна вече. Нали? В това общество офицерите няма как да бъдат безразлични към тия безобразия, които прави този режим. Това е абсолютен факт. Но аз в мемуарите на генерал Вазов вика, той е ял от войнишкия хляб. Да, да, да. Никога не използвам тези термини за това, защото нито първата, нито втората могат да бъдат определени като национални катастрофи. България запазва стратегическите позиции, запазва си армията, ако беше първата национална катастрофа, нали, как после щахме да воюваме 3 години нали, на два фронта и не само това. Сега, проблемът е чисто политически. Това е политическа употреба на терминология, която трябва да изкара от политическа употреба определени политически сили и политически партии. Лошото е, че точно същите тези, които въвеждат този термин, това са родословистите либерали, които за да се разправят с русофилските партии, казват, че те са довели до национална катастрофа. Същото прави стамбулийски, но същото прави стамбулийски, нали, и вече новите управляващи, за да се разправят пък с либералите и трите либерални партии, които управляват България от 13-та до 18-та година и след това онези партии, които пък са управлявали през 18-та и пак 11-13-та година. Значи, това определение дава възможност от политическата игра, от политическия живот в България да бъдат изкарани всички стари политически партии. И това остава всъщност като опонент, като опозиция на земеделците, фактически като добре структурирана, организирана партия комунистическата и затова пък основните репресии се насочват към комунистическата партия през новата 23-та година. Конгресът на цвеклопроизводителите въобще. Да, това са още стъпките, нали, за елиминиране на всякаква възможна политическа опозиция. И от тук идва следващия проблем. Нали, единствените, които структурирано и твърдо остават като опоненти на земеделската власт, при това разполагащи с военен и организационен ресурс, това са ВМРО. Да, и оттам цялата концентрация на вниманието и префокусирането върху действията на ВМРО и изтърваване на всичко, което се случва или може да се случи извън ВМРО. Темата за външнополитическите гафове, меко казано на Стамбулински, е много голяма, но той наистина прави някои недопустими изказвания, нали, угодниче на Сърбия, нали, въобще неадекватно. Той не е глупав човек, той все пак е юрист, нали, но общо взето опиянението от властта. Той не е юрист, той има един семестър агрономство. Да, става дума, че наркозата на властта го прави някакво така доста странно политическо създание. Да, ако проследим логиката на разсъждение на Александър Стамбулиски, той сам си признава, че Хал Хабер няма от външна политика, ходи 100 дни да обикаля Европа, за да се учи, и той казва, аз бях на изпит, нали, по външна политика и го взех с одичен. Неговата логика е чисто политическа. Тя не е държавническа, не е абсолютно и национална. За да утвърди своята власт и дълготрайното управление на БЗНС, както вече няколко пъти казах, той трябва да изправи до стената всички политически партии, които са управлявали до момента. И той за това излиза, че какво всички политически партии до момента са довели страната до национална катастрофа, защото са искали присъединяването на Македония. Ако се откажем от Македония, това означава, че ние ще сложим началото на една нова, не националистична, не конфронтационна, мирна политика, а носители на тази нова политика е само Българския земеделски народен съюз. И сега гафа огромния и грешката, която огромна той прави, че не осъзнава, че Македония и македонския въпрос не е въпрос на политическите партии, а е въпрос на обществото и национален въпрос. И когато отива в Сърбия и казва всички беди и са резултат от действията на македонците, вземете ги не само Македония, но самите македонци. Абсолютно национално предателство. Това е нещо, което, как да кажа,
прилива чашата в търпението. Сега обаче ще прекъснем нашия много интересен разговор, за да видите новините на телевизията да ги зрители, след което ще продължим с 9 юни и всичко около него, тъй като наистина темата е изключително важна, интересна и поучителна.